Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Наско и моята съпруга Мана имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно успешното завършване на нашата прекрасна дъщеря Таня. Тържеството ни ще се състои на 17 май 2026 година в ресторант Бални зали Тера. Заповядайте от 18 часа. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Джорджи Бенд. А пред мен на приятели се правят, няма ги вече истинските хора. Малко станаха, на пръсти се броят, броят. Всички гледат да те. А вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. Те мачкат и уж на усмеха ти се радват. Радват се, че си добре.